В селото Кръстино на Георги Дражев в община Тунджа Дражево днес тържествено деца, учители, родители и общественици отбелязаха 175 години от рождението на революционера. Мило отечество, обичам твоите Балкани, гори, скали и техните бистри и студени извори. Обичам те, мои мили краю, с цялата си душа и сърце. Ти си оная благословена земя, която е пълна с нежности, със сияние и величие. На теб, България освещена, покланям песници сега, на твоята рана кръв безценна, на твоята жалост и тъга. Спокойно спете, паднали в борбата, спокойно спете, храбри синове, родена от кръвта ви свободата, ще свети на бързди върхове и с нейната жара ще се разгаря легендата за вашия живот, дордето има на света България, дордето има български народ, потомък наш. Помни тогава, що някога си би по тез места и скъпа кръв проля, за да обрува България е днес на свобода. Само на 15 годишна възраст Георги Дражев, като най-голям син на Дражев Хаджи Георгиев, е арестуван заедно с баща си от турските власти за тази му дейност. За оформяне на патриотичния дух на Георги Дражев спомагат и неговите учители Ради Иванов Колесов и Добри Чинтонов. Вместо да гледа своята търговия и своя ръкоплък, Георги Дражев се запознава в Сливен с Васил Левски през 1872 година. По настояване на Левски в къща на Георги Дражев през 1873 година е образуван и Ямболският таен революционен комитет, чийто председател е Георги Дражев. Кметът на селото Дяко Дяков припомни делата на революционерът и призова да пазим родината и родното. Подготовката на Пълсто въстание, той е в ръководството на Сливенския революционен окръг, като отговаря за Ямболска и Карнобатска област. В хода на Пълсто въстание Георги Дражев се открива, тъй като в Румъно са намерени пушки и амуниции, и повежда чета, която се присъединява към четата на Стоилов и Вода. В сражение с турските власти Стоилов и Вода е убит, Георги Дражев е ранен и заедно с свои другари е арестуван. Оттам ги подлагат на разпити в Нова Загора, след което е заведен в Одрин и военно-полевия съд на турските власти постановява смъртна присъда. Георги Дражев казва, че не съжалява за своето дело, не съжалява за нищо, което до сега е направил, само моли съда да не закачат неговите съграждани. Смъртната присъда е изпълнена в Ямбол на по-малко от 50 метра от къщата на Георги Дражев. Там той показва своя героизъм, като вървейки по Карловския мост, той е пеял песен, с която моли майка си да не съжалява за него, тъй като неговото дело не е загубено, след него ще дойдат други, които ще продължат неговата борба и ще освободят България. За неговия героизъм говори и това, че той сам е надянал примката на врата си и увисва на бесилото с думите „Възкресни България“. На паметната церемония присъства и кметът на община Тунджа Георги Георгиев и част от ръководството на общината. Ние, като жители на това село, на което носим и неговото име, трябва да се гордеем и трябва с това събиране, което ние днес почитаме 175 години от неговото рождение, показваме, че ние сме българи, че ние дължим нашата свобода благодарение на тяхната саможертва. Както е казал големия революционер Георги Бенковски, като гледал пожарите, които са избухнали след Априлското въстание, е казал: „В сърцето на тиранин аз отворих така дълбока рана, която никога няма да заздравее.“ Благодарение на тази
на тези хора, на тези патриоти, ние имаме тези удобства, които имаме. Докато сме българи, трябва да ги почитаме и трябва да ги уважаваме. Моля да съставане на крака и с минутно мълчание да почетем паметта на Георги Дражев. Цветя в знак на признателност поднесоха и учениците от Дражевското училище, членовете на пенсионерският клуб и читалищната институция.